Но имаше оферта от много неприятни хора по това време. Той човек продължава да си е неприятен и е доста така голям. Искаха да купат пакта. Да имаме сграда офис буквално и да направят къщата на инфлуенсърите още тогава. Ага. Да имаме готвач, да имаме, ама ти говоря с пари. Искаха да перат пари. Така. Ево. И тогава бащата на Преслав и бащата на Никича, които са адвокати, всъщност хората казаха не. То проблема не е, че влезеш ли един път в тази работа, а парите не бяха. Ние бяхме просто първите и бяхме големи. Защото ние в пика си пак имаш около 25 милиона гледания на месец. Ти знаеш какво са 25. А реално българския YouTube беше 4 пъти по-голям. Ние бяхме 1/4 от всички гледания. Ти говориш за време, в което най-големия български ютубър беше Емил Конрад с колко? С 100 000 сега 100 няма, плюс 200. Добре, с 200, не, той беше с 200. Той реално... Колко беше? За 80. То бяха пакта. То беше топ 10, беше пакта. Да. Но въпросът е, че тогава, след това нещо, когато се появиха възможности за нас, всъщност се появиха интрижки и някакви други неща и тогава вече се видя кой какъв е. И няма да навлизам подробно. Аз съм го говорил на стрима си това нещо, но вече който трябва да го слушал, достатъчно вода е изтекла от тогава, няма нужда да връщаме